Момчета, само се дръжте, защото има знаци по пътищата, такива неща. Нека че знае отлично за какво става въпрос. Ако закачим някой знак, това е някой цицина, бе, излязвай. Госпожо, пречите на работа. О! Да ми някакъв знак. Ние разфасова. Госпожо, пречите ни тука да си изпърляме буклук. Готови ли сте за дрифтовици? Штрак! Бум! Стол фенер такъв. Инспектора. Инспекция, дали всичко е наред? Инспектор е, камионът ни изправен ли? Това е последното. Той шеф! И гръмна! Тос мотора го пише фира. Мисля, че направо го рециклирах. Тос мотора го нема. Стана ли ми топло от заре на гезагите? Ей, тос автобуса ще се дърпаме. Внимай, че има бомба на него. Сега ще го отстраним. Я мини малко по-плава. Нещо не е читал с този автобус. Това бомба ли? Глеса, какво става с автобус? Гледате ли? Пак това с мотора. Арести, бе. Я не изпреварвам, бе. Леле. Аз му заложих тежкото 4. Влизаме, тежковица. Както Файз влезна в голямата лодка и аз в яхта. Да. Прас. Разгубяма ни. О, взех си брони. О. Бакуджи ли сме, момчета, до тук ли сме? Тук има някакъв бакуджийски камион, момче. Траш трък. Айде. Да, тук ще се събираме бакука. Тук ще маза стават бакуджи, човек. Айде. Пам. Е, това е. Диц. Това е бъдещето ми на ютубър. Да. Със сегашния CPM е едно към едно предсказанието ти. Чакай, аз си сложа адско долу и ще съм по-богат. Outfit the trash. What? Аре, ние сме Дитраш. Дитраш. Ай, Дитраш, мен. Оперейтърс. Ние сме тежка трашмица. Айде. Редня. Но тенк си към гледа нагоре. Ооо. И сега знаете ли какво? Това с костюм, бе. Това с костюм, бе. Кой е с костюм? Изваме някакви тежки бакуджи с тежките джипари, човек, така и кули за милиони, айде. Файс като излизаш от вратата при мен беше с костюм. Сериозно? При мен изглеждаше нормално. И коментира още един глич. Тръгваме. А, супер. Обаче, значи, бокуджия кара S-клас контролирано. Да, бокуджия, обаче... Колата ти не ти върви с работата, човек. То бокуджия пък... Трябва да я продам колата. Тя е намерена. Приписаха ми я. Тук добре застанаха. О! Какво се случи тук? За малко я стане скалодията. Да. Да се дърпаме. Ай. Вери, аз съм на Duffel Enchilada Smoke. Задал съм ми. Историята обаче е страхот. Вика хората изхвърлят всякакви неща. Рон, например, жена му го изхвърли. Шторинг, дам ти гостя. Абсолютно лекко е толкова. Оп. То се твари, заобщо не ми харесваш. Рип. Стофарите, най-големия враг. Ние ако трябваше да си плащаме за ремонтите на тези коли. Мале. Тия 30 палки за никъде. Да. Нямаше може да си избиваме парите. Още на първия светофар съм ги оставил. Щяхме да излежаме наистина като бухуджи. Штрак. Оп. Ето го кунал. А ето го. Траш мастер. Траш мастер. Ама чакай. Тука вътре ми гава някакъв друг. Оп. А, те са вътре? Чакай! Не, чакай, той, вижте, той не знае... Какво става? Ой! Не, нищо, аз го убих! Въпреците! Ти защо не стреля, бе? О, това му пръснах къвнята. Само няма да охраняваш, бе, брат. Дома на охранка. Само няма да охраняваш, защото сме тука... Четирима бокуджин за камионите. Айде, да си знае. Дома не го разстреляхме. Ааа, get to the back of the... Значи трябва някой да се качи да кара, пък ние трябва да се качим. Айде, аз съм отзад. Да, ние сме отзад. Аз ли карам? Не! Оп, ето, цък. Еее, това е! Аз ли карам? Оули, шет! Давай, пускайте ме, затръгайте ме. Давай, Никич. Ой, вратата! Ритни е там един път. Да се затвори. Това ми оставихме някакви коли за някакви милиони. Вземахме бакуджийския камион и тръгваме на екскурзия. Момчета, само се дръжте, защото има знаци по пътищата, такива неща. Здраво сме се хванали. Нека че знае отлично.
За какво става въпрос? Ако си чим някой знак, най-ново някой ти сина да излезе. Аз си го пъснах в пърс пърсения култово. Все едно наистина съм на богочински камион. Така трябва го пробваме. ОГ. Колег, да трябваш. Чакай. Ние трябва да съберем букука. Дай букук пъсън там. Ние с някакви автомати събираме букука. Да. Събираме. Чакай, къде е букука? Аха, ето тук букука. Отказахме се. А, на мене всъщност не ме дава букук. Да, вие сте шофьорите, ние сме букуджиите. А? First person е супер яко човек, това е букук симулатор. Ай, че че трябва да крадат към някаква кола. Носи турби. Как ти отвори вратата сам? Да помириш и малко от... Да, прекрасна миризма. Ай. Защо не мога да го дропна, бе? Какво става? С Е. А, не с F. Следва си го метне с Е. Вътре. Чай, че нещо не става. Да, да, по-надалече ми го дава. Аре! Първият ден на работа трябва да обяснявам... Да аре, трябва да... Глича го в колата, ли? Не мога да го взема са. Да превести ли колата? Дай, превести я. Тая кола. Мадръпнете се да ви мръдне. Дай. С някакво мъчете. Тя ще го шибне това. Ой. Чакай, чакай, аз го изтъркуна. Оп, чак. Гепи го. Той сме. Госпожо, пречите на работа. Добре, класна. И е разфасова. Госпожо, пречите ни тука да си спърнеме букук. Направим баш. Бе, не ми дава това име. Чакай. Я го дърп. Може да хвърлите и тая отзаре. Ще мине квартал след 2-3 месеца. Да трак? А, не, нещо камиона не е както трябва. Я. А, трябва да вдигнате нещо на камиона. Я. Не, с ни H. H. Траш трък мъзд би левел, трябва да вдигнеш това. С какво? Каш? Че да слезем да гледаме. Оле, не ставаме за бокук, че. Един бокук не мога да изфърляме. Излезе от камена. Не може да работи. Аре, аз съм нови. Чай да ремонтираме, така има проблеми. Аз съм нови. Аре, ти си нови. Аз че тук не помага. Не знам, някакви кабани бият. Не, куп! Добре. Става някаква касапница. Взем така... Айде, новия, що не пускаш? Чай, ремонтирам. Не мога да фърляме бокука. Той иска да ма би. Айде, вече не иска. Не ми дава да везда в камера вече. Ти си колектор. Готово. Айде. Айде. Чакай, я да видим. Тръгвам. Инспектор, че тук иска бихме 2 дни. Айде. Чай, Саска, що съм тука? Какво става? Давай, качай се. Тук стана страшно, че. Не ставаме за... Не сме свикнали с тази професия още. Тако ви пише нещо. Първият ден на новата работа не може да оправим да фърлим букука в камера. Рекоринговица. Ма забрехме жената да изхвърли. Айде, карай. Следващия екип ще мине. Искай малко тромбата да се чуя. Абе, тук отстрани ми пише нещо рекординг, как се спира? О, иде ли лампата? Стой. Ой! Аре, чак. Умираме от заряд. Аз не. Его букук. А, чакай. Къде е? Знаеш какво? Паркирай отпред в тази уличка, където сме ние. Той е някъде друга да е този букук. Не, е тук отзад е букука. Ама някой трябва да паркира камиона ей тук, да може да го изнесем лесно. Виждаш ли? Ей тук. Аха, окей. Може да вземате букука, така ли, нечета ече. Да, идвам. Честа, аз имам да взета. Може да взема, имам пера. Виждате ли всичко? Къде е камиона? Иде. Камиона. Още някой иска да върне право светиш. О! Да. Бързо! Някой стреля, бе, какво става? Убити ги! Леле, лекар става такъв човек. Какво става, бе? Ти за един буклук тук стане бас драл. Гранати ще едат. Айде! Чакай, че аз съм на едно кръв, бе. Как се... Качайте се такъв... Как се ядеше... Снакс, че? Цъкаш М и отиваш на Снаксерион. Снаксерион. Дори Снакс. Дай ми да ям веднага. Аз ги разпуках. Всичко. Айде, вземи турбата, бе. Давайте, аз паялах, момчета. Изнасяме буклук. А вие събрахте буклука през това време. Качайте се. Не, те бяха 3 турби сам. Глеб, как е записано. Проверя всичко дали наред. Я проверим, има ли нещо? Ремонти. Айде, риско. Давай. Мале за малко да умре. Шоинг! Ставаме по-добри вече. На втория ни обект за изхвърляне на буклук щях да умре. Та кладка малко... Въглена, ама. Кот такова, давай. Екипа за метал ще мине да я събере. Бая добре се представях за втория път. Идеални сме.
И сега какво ти е крият наркотиците в Букука и не отидем гепнем Букука ли бащи? Смятай. Чакай сега, виж колко е яко first person, но ме кеф. Леко само тук. Леко, пуснал в... Ще имаме да литнем. Готови ли сте за дрифтовици? Малко влязохме под сграда, няма проблем. А не, не сме спирали. Малко се хлъзгаме, хлъзгаме се лекичко. Само. Лъзга се. Лъзгам се, бед Георги. Дай, тук. Дрифт няма гаса. То сигурно живота му мина на лента. Направо. Изтръпнал 100%. Няма да посмея да тръгна. Ще имаме да го съберем в една турба. Аз бях като параход, бе, човек. Застане си вика, колят ма майко бесът. Колят ма бесът. А, между другото, ще дойдат пак да набият. Така ли? Нищо, айде да се подготвим. Аз ви покривам тук, не се представя. Аз тук имам една играчка за тях. Не сме приготвили тук гранато метерион. Гранато... Какво беше това, Олан? Това беше... А, идва тук по малката уличка. Е, сега ще дот... Штрак! Бум! Бич! Още една такова има. Да, да. Тук отдясно идва нещо. Бам! Отдясно... Али, уп? Сега ще... Поемам ги тия в малката улица. Оооо! Айде! О, камиона ни ще замине, човек! За малко да взриш камиона от... Да, леко. Добре, аз достатъчно гранометня. Ако искате да тъгваме, трябва да ги избим първо. Трябва да ги избим първо сякаш. Да? Няма проблем. Взели кокаина. Е, това е. А също това не е кокаина, това са хапчетата. Да. Всичко кот на бараме. Единия път ще как го застрелях, че направо за афака стана. Готово. Добре. Чайте да се подпали камиона, че така... Занесохте ли букука? Да, стане с камазия. Ти се ключи навътре се прек. Тук има някаква кола. Добре, припукахме го, бай. Чужо! Айде, това е! Покрива ли ще се? Я да проверам от къде отгоре. Слово фенер, okay, така. Инспектора. Моля се вози от къде отгоре. Инспектора е камиона ни, изправен ли? Изправен. Моля се вози от къде отгоре. Не, най-вероятно да умреш на първия завой. Е, да пробваме. Тук ще всичко е затворено, има един живот, може да пробваме. А, тук има стълбица, таманка за мен е тук отстрани. Давайте, че не е сигурно точно още колко обекти ще имаме. Айде. Чакай, ячвам се. Гличев, какво правиш? Така ли? Ще падне. Стоим. А? Ще се удари в супа сада. Балансирай в център. Балансирай в център. Балансирай, това е. Не трябва да бреш вътре. А, да. Штоинг. Оп. Вие сте магиосник. А, така. You're a wizard. А, така. Вече ни дадат следващия обект. Пръс градинката тука. Леко само некоя такова. Елегантно. Да. Нещо тук завиваме, няма проблем. О, след някой лек. Тос мотора го шифира. Мисля, че направо рециклирах. Тос мотора. Стана ли ви топло от заря на гезагите? Още като бях на улицата и разбрах, че той е избран да умре. Еми не харесва и викам дай да го скрускам с тази животно. Ама няма малко така да пускаш тромбата, човек. О, тук само внимайте, че е опасна работата. Тук е на тази бензинстанция, ще е страшно. После излизаш, бе. Той не трябваше да слиза. Ама той се изправи там, няма проблеми. О, тук има супер много турби. Чакай. Само предупреждавам, тия гърмят. Кои? Кои гърмят? О, му давам фенера. А, ги патна и така. Готово. Значи да ги стрелям. Да. Добре. Внимавай ти просто. Добре. И не блъскай камиона в тях. Моля. Добре. Какво правиш сега? Супер, тъпо 4 човека сме, защо само двама можем да... Защо само двама можем да мъкнем... турбите. Да. Не знам, аз действам бързо. Оле! Ебе, стрелят, пак съм на едно кръвя. Оооо, ще има бомба! Колко са много! Тук е някакъв мина между други. Къв си тия, бе? Ле, тя наистина са много... Ле, аз почти умирам, майко мио. Къв е тоя? Оооо, тук е... Вау! Тук ги разпрах. Мале, какво става? Малко зрих. Тежки експлозиви, давай. Няма ги вече. Още някой има ли? Има един жив е там. Има един жив, да. Чакай. Мини гейм е за него. А, добре, няма проблем. Готово.
Тук сега ще се покаже един затъгъл, че ще ме погледне, аз съм сигурен. Аде, я живе. Още един има. Ето, тръгна да бяга от другата. Ей, не мога да изям такова. Различните с камачетата. Тук е левел по земята. Най, но какво стана? Какво стана? Кой умря? What? Не паха ли камиона, ма? Не, аз бях в камиона, what? Пишете нещо си. Не разбрах. Нещо ваго съм, а не можах да прочета. Ама всичко си беше наред, what? Да. Ни бяхме най-добрите букводжи. Само двама от нас могат да мъкнат турбите, басите. Са всичките ли трябва на ново или само последното ли кажеш? Времето, имало е време, не? What? What? Аз не видях. А може да имало и време, не знам. Добре, дай да не ги трепим направо, да скачаме в камиона, е. А не, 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 по-хубо двама да трепим. Просто тия дет сме двамата, дет може да носим турбите, да не спираме, това е идеята. Да, да, да. Добре. Добре. Айде. Това е новото поколение, само на телефон. Вече сме много напред с буклоджийските работи. Да. Таксите е на ниво. Справяме. Справяме се. Къде ни е камиона? А. Его е там. Качвай се в джипчето. Добре. А също аз направо с Мерцедес ще ги цепа. Аз тук багажника ли? Да. Давай. А, то това е на... Да. 2 метра. Мън... О... От начало? Аз ги припомпвам вече, да. Айде. Ле, това ще е толкова хард. Трябва наистина много бързо да се действа така. Айде, Делхан, както ще изчистя. Айде, това са време, така ли? Мисля, ще видим, то някъде сигурно ще го има това време. Това дали не го пръснах. Още един има. Имаме 10 минути. То да? Още ли не умрява? Това какъв е бас терминатора, човек? Добре, давайте да тръгаме. Да. Готово, приключим. Няма смисъл да го убиваме то. Само да не създава проблеми. Чикър. Идем с брадвата. Давай. Айде, тръгваме. Никъде не пише време. Айде сега, първото нямаше лоши дори. А ние загубихме най-много време на първото между. Да, бе, тук е тази турба бъга, бе. Тя бъгна турбата, но... И на първо 30 минути фурнаме 3 кофи букук. И така штрак, наляво. Добре, бе, виж, сега нямаме време. Или може би чак като такова... Не знам. Нямаме. Къде е това време? Аз не съм видял да пише никъде. Ай, сега ще поминем. Толкова прави този шеф, ле. И как лязах? Е скрия оръжието. Добре, тук на първото нямаше никой, нали? Да. Добре, аз ще се приготвя тук тежко оръжие. Да имам. Just in case. Чувала идва сега. Айде. Ви защо въобще излизате от колата, не? Да. То защо си няма смисъл. Е, то ме уби, бе. What? Кой те... О, бъдеш! Бъска да ме уби! Бързо. По-спокойно само нали сте издавай, давай. Това беше някакъв психопат, не му обръщате внимание. А дай, имаме 9 минути и 25 секунди. Пат. Къде го виждам? Аз го първо дай резко. Запълни момци. Давайте. Аре. Бутейте. Добре, схемата е следната. Ние дед може да мъкнем турбите, почваме да ги носим веднага. Да, вие дед може да убивате. Ама и гледай да паркираш камиона близко до турбите. Да, пестим време. О, това е знак. Имаме си много яко. Ето сега може да го оставиш. Аз се фърлям. И ги почвам. Къде сте? Къде е? Трябваше да го вкараш направо е тук вътре в улицата. Ето така. Той е така ли? В тази улица, ако можеш да го вкараш. А, перфектно. Даже и... Ама трябваше с задниците. Да, той така стана, виж. А, той е с задниците. Супер. О, давайте да бегаме бързо. Да, че предниците е. Има още една турба. Зеле, взимай, аз ще прикривам. Давай. Аз направо бягам натам, ако искаш две. Айде, момчета. Ако искаш две. Идвам. Никичи, качвай се. Аз качих направо. Давайте. Бързо. Аз ги припуквах ти отстрани, давай. Чакай. Давай, резко. What the fuck? Газ? Камерата ми се гъчва се як. Ооо. Газ, майко. Добре, не го сгънахме там с... Добре, 8 минути. Добре, сега са перфектни сме сега. Да, и аз мисля, че са много добри сега. И този шеф така някакво пожаля. Той си остана без проблем. Между другото. Ой, де, това не го усетихме. Аз прегазих човек ли? Тук направо, карай напред и сви наляво, бе. Вижте, лъжи GPS-а да обикаляме повече. Ей, да. Да, конечно. Фак.
Нищо, за батайщите вече така. Ще, давай. За малките улички. Защо? Направо ако можеш назад да паркираш в тази малка уличка. Можеш само дясно, примерно. Да. Да. Искай дясно, да паркираш. Еднопосочна ли е? Какво от това? Like I care. Давай сега, вкарай го в уличката е там, къде сме ние, където учаме. Айде. Аз слизам да ги почвам. Да, направо го вкарай тук сега. Аз тъпът на него. Почваме. Добре, вкарвам камионовицата. Давай, аз прикривам работа. Няма, спокойно. Опитен шофьор съм аз. Е, сега ще ги направя на нищо. Колко букука остават? Падна ли? Давайте, момчета, бързо. Пак се бъгна. Добре. Давай, готови сме. Давай, тръгвай. Ооо, чакай. Никич, бързо. Давай. Ти може да стреляме сузатата отзаде, тъй че няма проблем. Никич, давай. Чакай, ще умра. Качвай се бързо. Откъде те взем? Ти ме сгазли. Кажи съм да сгазвам, не, някой те преплесна. Да се сузи. Жив съм. Къде отиде Никич? Там не го влизай. Давай, качи се бързо. Оставяме ги тези. Тежко ли, стой, давай. Газ, те няма бърни ме. Това е тази мраза към мутни, бе. Не, 6 минути. А, добре. Давайте, 6 минути. Само не трябва да умреме тук, Ето с автобуса ще дърпаме. Внимай, че има бомба на него, сега ще го отстрелим, я мини малко по-дължа. Нещо не е читал с този автобус. Кова, бомба ли? Глей са, сега какво става с автобуса, гледате ли? Пак това с мотора. Аре стига, бе. Я не изпреварвам ли, Ле. Аз му заложих тежкото на 4. Аха. Давайте. И това там се пустам горяща кола, нали? Ере, тук назад да дам, нали? Да, е Никич, ела. Не трябва умираме повече. Да. Буджийската професия е много трудна, конкуренцията иска да те уби. Аре, вкарай вътре бук. Давай, Никич, качвай се направо от камиона, ще ги пуснаме с узитата. Давай. Иначе става много опасно. О, стрелят ме. Стрелят ме, майко, бесят ме. Давай, че. Кво стане, бе? Айде. Кво стана с турбата? Къде? А, добре, качвайте се. Да, качвай се. Тръгваме. Къде сте? Давайте, бързо. Давай. Излизай само от бензиностанцията, да не стане в сол. Да. Да, по най-бързия начин. Дай, че ние сме на плейн сайт. Карай, че съм на много малко кръв. Умирам! Не! Моли да я... Пред нас има някакъв. О, я... Снайпай го. Браво. Бяги. Може ти някакви. Зелените коли. Направи ги. Бягайте тия, има бомба на тях. Само дай напред. Не! О, умирам, момчета! What? Сега. То ти нещо не върви. Давайте бомба. И неговото вече не върви. То да стигна! Вече не! О, човек си. Добре. Добре, сме да спасим. Той сме. Сега само трябва супер нежно да паркираш долу. Е по-нежно, това не може. Сега тук е наляво. Нежно паркиране. Е, дрифтовица. Штрак. Ой! Казах нежно. Е, тия тухли са... Тухли бетони там работи. Си буквално на бетон. Трябваше надясно. Надясно ли? Да, аз така гледам. Ай, добре, ще минем. Пак тухли! Човек, тия тухли! Тия тухли си ги взема и тях просто. Берем си тухли с това народ. Дали ще стане само тук? Ще стане, няма как да стане. И сега ако го заклещиш. Ой! И сега прегръваш някой тях в обмърнията, умира и цялата мисля. О, да, отряхме, не мога повара. Рондовицата, ще стане тежка. Живи сме. Его психопат. Его пак това. Не знам дали има някой оцелял, който да наследва. Да. Е, почва да рой. Определено не е в час. Определено. Май си е поиграл с другата стока. Така ми изглежда. Айде, бомбоня си. Наркотаци тежки. Наркотаци? Взехме му достатъчно медикаменти. Еп. Да. Определено има нещо такова. О, е! Голд. Бронзовица. Аз съм най-добре фърлям турбите. Мастър... Платинум бронза.
И ако арти мастър Бокуджия. Айде, дигнах ранковица. Шефа на Бокуджия.